Как работи българската система за интеграция на хората с увреждания? През последните месеци получихме няколко сигнала от инвалиди, които страдат от ниското качество на медицинските изделия, които фирмите им продават. Разследване на Петър Георгиев откри как е възможно срещу хиляди левове от държавния бюджет човек с увреждане да получи акумулаторна инвалидна количка, която трябва да издържи 10 години, а се разваля още на първата седмица. Вижте повече в Репортерски поглед. Национален център за социална рехабилитация звучи като държавно предприятие. Обаче не е. След регистрацията си през 1993 година, повече от 2 десетилетия центърът е изграждал имидж на едно от водещите частни неправителствени организации в сферата на социалните грижи. Но според разказите на хора с увреждания, които дружеството е обслужвало, и бивш негов служител, зад доброто му лице се крият некоректни практики, свързани с продажбата и поддръжката на акумулаторни инвалидни колички. Историите за тях илюстрират някои от най-големите проблеми с пазара на такива колички у нас. В България Агенцията за хората с увреждания води регистър с фирми, лицензирани да продават медицински изделия, а инвалидите обикновено купуват такива с целева помощ от Агенцията за социално подпомагане. За акумулаторни колички тя отпуска най-много пари. Лимитът е 3019 лева. Гаранционният им срок е 1 година, а експлоатационният – 10. Социалната агенция финансира и 2 основни ремонта, плюс периодична смяна на гуми, лагери и батерии. Тоест, за да не трябва да доплаща, лицето с увреждане трябва да оцели количка, която с тази поддръжка ще издържи 10 години. У нас обаче шансът да попаднеш на некачествена количка или на некоректна фирма е голям. Стоян Милованов от София попада и на двете. Държавата отпуска на Милованов максималната помощ – 3019 лева. За доставчик му препоръчват Център за социална рехабилитация, който му предлага една точно за тази сума. И така, през март 2009 Милованов се здобива с машината, която трябва да направи живота му поне малко по-лесен. Вместо това, следващите почти 8 години се превръщат в кошмар без изход. Още на втория ден, докато аз не разбирам първоначално, но докато свикнах да действам с кормилната уредба, бих казал, количката почва да прави номера. Тя е дефектна, тя е износена, тя стара това нагласена. Повтаря се едно и също. Количката върви до някъде и изведнъж спира. Случвало се дори на трамвайна линия. Няма спасение, няма мръдъл, няма шаване. Там, където си чакаш, седиш. Некой ще се седи с часове. Так по този начин се случи. При 2 години ме докараха полицията от Славейков. Тръгнахме по следите на въпросния център, за да научим повече за предоставяните от него изделия. Така открихме Филип Димитров, бившият представител на дружеството в София. Имахме един склад, който беше препълнен с втора употреба инвалидни колички, които имахме там достъп до него. Отивахме, взимахме работеща количка, изчистваше се, измиваше се, позакръпваше се количката и се продаваше. Какво беше тяхното качество? Какво беше тяхното състояние? Значи като се поизчистват, лъснат, беха добро качество. Но добро качество на външен вид. Ние не можехме да дадем гаранция за 1 месец, защото не се знаеше тия електромотори колко време се седят в тия складове. От центъра неколкократно са заявявали, че продаваните колички са нови и най-добро качество. Затова потърсихме коментар от шефа на организацията Пламен Захариев. Захариев отказа категорично интервю пред камера, но нямаше нищо против да отговори на въпросите ни писмено. Помощно-технически средства, предоставени от Националния център за социална рехабилитация, са били нови. Помощно-технически средства втора употреба, рециклирани, са били дарявани на хора, които обикновенно са много активни и които след износване на тяхната количка в по-кратки от нормативния срок не са имали право да получат от държавата ново разрешение. Документи показват, че Центърът за социална рехабилитация наистина е внасял акумулаторни колички от водещи европейски марки. Но не само. Сдружението също е предоставило рециклирани колички от Белгия. През 2002 година една от тях е получила с целева помощ параолимпийската ни състезателка по спортна стрелба Милена Тодорова от Добрич. 2 години по-рано друга такава е продадена и на Ваня Пандиева от София. Не е ясно от коя белгийска организация са дошли количките. Възможно е да става въпрос за Фламандската федерация на хората с увреждания, която е била в сътрудничество с центъра.
Захариев заяви, че това сътрудничество е продължило между 1993 и 2001 година. Но бивш служител на Федерацията, който пожела да остане анонимен, ни разказа, че съвместен проект е имало и между 2004 и 2012. Той добави и че изделията са били дарявани, а Захариев не отрече. След като първоначално беше заявил, че продаваните колички са нови, в следващ отговор Захариев призна, че всъщност организацията е продавала, и то съвсем законно, някои от дарените от Фламандската федерация рециклирани медицински изделия. След рециклиране в сервизната работилница на Националния център за социална рехабилитация и подменяне на някои части, помощно-технически средства са били предоставени на медицински и социални заведения. По изключение са били предоставени срещу целева помощ някои изключително уникални и редки модели. В случая въпросът не е дали количката е нова или не, а дали може да издържи 10 години. Специалисти ни казаха, че за продаваните в България рециклирани колички това е по-малко вероятно, отколкото за новите. Нашето законодателство обаче третира всички колички по един и същи начин. Цели 3 агенции си сътрудничат, за да стигне една количка до човек с увреждане. И това създава хаос. Количките се внасят от търговци на едро. Изпълнителната агенция по лекарствата дава разрешение за пускане на пазара. Надзорът обаче е само документален. От ИАЛ ни обясниха, че тъй като количките са от най-ниския рисков клас – медицински изделия, клас 1, законът изобщо не предвижда някоя институция физически да проверява качеството им. ИАЛ има възможност да го прави само при сигнали. За сравнение, миналата година метрологичната агенция извърши технически надзор на митница на над 1200 самобалансиращи се скутера. Много по-евтин продукт, който не е жизнено важен за потребителите си. При количките няма и никакво изискване цената да отговаря на качеството. Тоест, търговецът на едро само определя цената, на която да продава количката на дребно. След това, търговецът на дребно я регистрира в Агенцията за хората с увреждания и само определя за колко да я продава на инвалиди. Това разделение на търговците е въведено през 2007 година, но то може лесно да бъде заобиколено. Центърът за социална рехабилитация на Пламен Захариев, например, е продавал на дребно. Междувременно, брат му Захари е регистрирал фирма за търговия на едро през май 2008 година. И така, на теория, братя Захариеви са можели да контролират цената на продажба на акумулаторни колички още от момента на вноса, независимо срещу каква сума са ги купили в чужбина. Търговците на дребно често нагаждат цената на количката спрямо тавана за помощи от социалната агенция – 3019 лева. И така, в крайна сметка, колички в трагично състояние преминават безпроблемно и през трите институции и срещу 1000 левове от държавния бюджет са продадени на инвалиди, които нямат представа, че влизат в 10 годишен капан. Именно такъв е случаят на Милованов. Според етикета, количката му е произведена през 2001 година в Холандия. 8 години преди той да седне в нея. Но Милованов дори няма как да знае със сигурност, че количката не е нова. За разлика от фактурите на Тодорова и Пандиева, на неговата не пише. Хората с увреждания, като получат една количка такава и на фактурата не пише нова ли или е стара, има ли начин да разберат дали е нова или рециклирана? Закона за медицинските изделия не въвежда такова изискване. Няма условие да пише изделието дали е ново, фабрично ново или е преминало някаква преработка. Процедурата по предоставянето на акумулаторни колички обаче е само една част от дефектната система. Другата е тяхната поддръжка. Хората с увреждания у нас постоянно се оплакват от некачествени ремонти. Клиентите на Центъра за социална рехабилитация, с които се срещнахме, също имат съмнения за такива.